Това е за мен най-важният твит, най-важно съдържание от тази вечер. Just maybe, просто може би, Путин и неговите действия са много по-малко на тема земя в Украина и много повече за това, че долара да не бъде световната резервна валута и да доведе до Армагедон в западните икономики. До момента четяхме твит, който говореше, че в Русия нещата са зле, че в Русия ще има голяма безработица, че им са срина рублата, че икономиките ще са срина и така нататък. А сега ще прочете мнението, то е просто мнение на Дилан, за Путин какво прави, защо го прави и така нататък. Покривам го това. Покривам го това. Не защото с този твит сега ще изразим мнение. Кой е прав, кой е крив. Никаква идея кой е прав, кой е крив. Коментирал съм много пъти, че според мен по време на война е много сложно да кажеш кой е прав, кой е крив. Обикновено, нали, ще кажеш атакуващия, той е кривия, защото атакува някой друг и нарушава мира. Понякога обаче, според мен, има логика, наистина, превантивно ти да атакуваш преди другия да атакува. Както и да е. Та случая, задържа да отбележа следното, че по никакъв начин не смятам, че Путин това, което прави, е правилно. Въобще не смятам така. Защото нямам мнение. Не защото смятам обратното, ами защото нямам мнение. Просто нямам мнение. Не съм събрал достатъчно информация, на която да вярвам, защото не вярвам на 99% от нещата, които чета. И заради това нямам мнение по въпроса. Само ще прочета просто мненията на други хора, които съм смятал, че са интересни. Та, какво е стало през последните години? Русия и Путин са акумулирали златни резерви. Съответно, започват една война. Така случат нещата, че техните резерви от чужди валути да бъдат замразени, преди малко го минахме, 600 милиарда долара. И съответно по този начин те показват на Китай, че щатският долар всъщност не е нещо, на което много да можеш да разчиташ в моменти на геополитически проблеми. Само замислете на това. Ето тук ще спрозвам момент, защото това е много важно. Русия започва война. Изключват ги от SWIFT мрежата. Замразяват им 600 милиарда долара спестявания, които са техни спестявания, разбирате ли? Пак ще повторя това мое изречение, което аз доста си го харесам. Всичко, което имаш, го имаш, само защото онзи отгоре ти позволява да го имаш. В момента, в който разбереш, че е така, разбираш, че нямаш нищо. Русия уж имаха спестени 600 милиарда долара. Не в злато, не в рубли, не в имоти, не в нефта, не в газ. В чужди валути. В паунди, в долари, в евро. И какво стана? Замразиха им парите. Нямат достъп до тях. Изведнъж това, което те имаха, се оказа, че го имат, само защото другите съгласяват те да го имат. И в момента, в който им трябва сега, те го нямат. И сега разбират, че всъщност нямат нищо. И показват по този начин на Китай, че щатският долар, който уж е нещо, на което можеш да имаш доверие, не можеш да му имаш доверие по време на проблеми. Също така Русия в момента държи всичкото надмощие над Европа, тъй като създава около 40% от енергията, която се консумира от щатите от Европа. И съответно те има сега имат възможността да искат да им се плаща за тяхната енергия в нещо друго, а не в долари. Защото ако продължават да им се плаща в долари, те ще са зависими, нали, пак от SWIFT мрежата и от щатите и така нататък. Но ако кажат плащани в злато, плащани в биткоин, те ще бъдат на 100% независими от щатите и от SWIFT. И Дилан, нали, казва следното нещо. Нека да ги на една и съща страница. Животите, които биват загубени в момента поради конфликта, истинска стратегия и също така е, нали, кофти за украинците, които е трябвало да мигрират и да напуснат държавата си. Също така е кофти за руснаците, които нямат нищо общо в войната, но въпреки това техни спестявания, е така за една вечер, са изтрити 50% от тях, защото работа са срина. Но медията портрира Путин като един стар дъртак, който не знае на кой свят се намира, който се загуби ума. Но тези медии, които така правят, са едни клоуни. Сега ще пусна една анкета, която след това ще видим отговорите. Само секунда искам.
искам да пусна само ета анкета, защото е твърде важна, за да не я пусна. И анкетата е следната. Кой смятате, че е по-адекватен? Путин или Байден? Кой е по-адекватен в час? Съкъл си, Путин или Байден? Путин, Байден и този, който е много убеден, че Путин е по-в час, може да гласува за Путин, 100% знае какво и защо прави. А иначе, въпросът е само между Путин и Байден. Кой е по-адекватен? Кой е по-в час? Аз съм гледал клипчета и последно детко, украинците с кои ги обърка този Байден? С иракчани или иранци или с кои ги обърка направо? Той е кринч. То ти е неудобно да го гледаш. Посмешище е щатския президент в момента. Като той не е виновен, той е най-вероятно много добър човек и така нататък, но просто е много стар. Просто е много стар. Те го бохат на хапчета, не знам с да е колкото се може по-адекватен, но просто не стига. Твърде стар е. Да. Каза, че нали, Путин, тези, които го които го протрят като стар, като купуват, като не в част така нататък, са просто едни клони. Путин е един cold-blooded dictator, който означава диктатор със студена кръв. Не емоционален, на 100% знае какво, защо и как прави. И тези решения, които той прави, са екстремно калкулирани, който означава идеално калкулирани, много добре знае какво прави. И най-вероятно са мислени и планувани в продължение на години. Или пък може би наистина е някакъв изкофял дартак. Но се съмнявам. И сега искам да пуснем ето това клипче. Ей това клипче е от 2019 година. Много е важно от кога е. От 2019 година е този клип. Само да секунда да на компютъра, така пускам клипа. Долар пользовался очень большим доверием во всем мире. Долара. Хората по света му имат голямо доверие. На долар. Это почти единственная была универсальная. Общо взето е единствената универсална валута по целия свят. Валюта мировая. Зачем-то Съединенные Штаты начали использовать долларовые расчеты. Но поради някаква причина Съединените американски щати започват да използват доларовата система като инструмент за политически натиск. Как инструмент политической борьбы. Вводите ограничения на использование. Като правят рестрикции върху употребата на щатския долар. Своими руками начали пилить сук на като. И общо след това започват да хапят ръката, която ги храни. Какво има предвид под да хапят ръката, която ги храни? Ами Съединените американски щати имат абсолютно примерни цифри. 1 милиард долара събрани във вид на данъци правителството. Обаче им трябват 1,5 милиарда, за да покрият разходите. Било то за училища, за здравеопазване, магистралите да поуправят малко, железопътната линия и така нататък. Военните и така нататък. Трябва ти 1,5 милиарда, а събрали 1 милиард. Откъде идват другите 0,5 милиард? Идват от печатницата. И Съединените американски щати е единствената държава, която, когато напечата допълнителни пари, тази инфлация, която би трябвало да се почувства вътре в държавата, те я изнасят навън. Защо? Как я изнасят навън? Когато имаш голям процент международната търговия в долари, когато имаш арабите задължително да продават петрола само единствено в долари, примерно България иска купи малко петрол и отиват при арабите и казват, пичове, дайте малко петрол, е. Те казват, хубаво брат, обаче трябва да платиш задължително в долари. Което какво означава?
трябва да отидем да купим малко долари. Как ще ги закупим малко тия долари? Ми с някаква продукция, с някаква услуга, с някаква стока. Нали, естествено, заменяме левове с долари, но после тия левовете могат да ги изхарчат при нас. Тъй като лева, като всяка една друга фиатна валута, е документ за дълг, че ти дължиш. Та. Хранят, а не хранят, хапят ръката, която ги храни. Как? Всички други държави хранят щатите. Как? Като им купуват доларите, които са едни хартийки. Защо? Защото международната търговия и петрола се продават в долари. А защо ги хапят? Защото след това им правят санкции и използват доларовата система за политическо оръжие. И Путин каза, но скоро ще се срине долара и доларовата система. Това го каза 2019 година. Много държави по целия свят ще започнат да бягат от долара като резервна валута, като нещо, в което да спестяват парите. Те, например, са спрели тотално достъпа на Иран до доларовата система. И са вкарали рестрикции върху хиляди на други държави, като Русия и други. Не е ли очевидно, пита Путин преди 3 години? Те сами ще разрушат доларовата система. Това оказа 2019 година. И се сещате, това беше още миналата или по-миналата седмица, миналата май. Не, не, по-миналата. Миналата. Та, за Путин понеделник или от сряда ли, кога беше изявлението, дето Путин казва All decisions have been made. Вече сме взели всички решения и всички възможни какво, по-спал outcomes, нали, какво ще се случи, вече са го премислили и са решили. Това ако се случи, това ще направим. За мен е очевидно, че Путин е 100% с мозъка си. Путин на 100% знае какво прави. Не е емоционален, не е глупав, не е каквото да било. Прави точно това, което е решил да направи още преди 3 години, преди 4 години. Просто се е подготвил през цялото това време. Кой е по-адекватен? В час съкъла си Путин или Байден? Путин 43%, 15% са гласували за Байден и 42% са гласували, че Путин на 100% знае какво и защо прави. Спирам анкетата и продължаваме напред. Моля, натиснете лайка, ако все още не сте.